Здравейте на всички, казвам се Радослав Христов, председател съм на Тракийския съюз на зърнопроизводителите от град Стара Загора. Член съм на управителна съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите, която днес организира стачката. Защо сме тук? Много хора питат. Какви са нашите искания? Тук сме, защото Брюксел не чува нашия глас. И използвам възможността да кажа: хей Брюксел, хей костюмари, погледнете, не си заравяйте главата в пясъка. Не се превете, че не виждате това, което правите на българското земеделие. И не само. С регламента от миналата година, който либерализира търговията на стоки от Украина, се получиха някои сътресения в българските и международните пазари. От една страна този регламент помага на някои хора, но от друга страна той пречи на някои хора, в случая на нас земеделците. В момента в България около 40% от продукцията от миналата година, произведена през 22-та година, стои по нашите складове. Защо? По-малко от 3 месеца ние очакваме новата реколта. Дай Боже да бъде добра, Господ да бъде с нас. Дай Боже да бъде по-добра от миналогодишната. Въпросът е обаче къде ще я слагаме. Като складовете една част са задънени с зърно, което не може да се продаде. Не казвам, че не може, но на тези цени, на които трябва да се продава, българските зърнопроизводители трябва да продават на загуба. Защото условията, които произвеждаме ние и спазваме, са доста по-различни от тези, които са в Украина и Русия. Европа ни налага доста ограничения по начина, по който да произвеждаме, като трябва да се сертифицираме, стандартизираме, това ни минуваме, говори до много по-високи разходи. Затова днес сме тук, за да могат не само българските управляващи в лицето на президента, министъра на земеделието или който и да е, който управлява тази държава в момента. Много хора говорят, че тя е на автопилот. Надявам се да не е така. Тези хора трябва да поставят ребром въпроса с дерогация на регламент 2022-870 от май месец 22 година, който урегулира по този начин пазара и търговията с не само зърнени стоки. Знаете много добре, че в момента на днескашния протест е подкрепени от много други браншови организации, само и от други сектори. Защото те също са на нашия хал и при тях ситуацията е същата. Сега можем ли да задаваме въпрос? Питати, искам да кажа нещо друго. Европейската комисия каза, че отваря кризисния резерв да подпомогне България. Благодаря ви за помощта, господа брюкселци. Връщаме ви с огромно нежелание. Това е гаргара с българския земеделски производител. Това е, как да кажа, подигравка. Кое е подигравка, по-същност? Сумата, която предлагат да ни обезщетят, 16 милиона лева. За 30 милиона лева на 40 милиона български декара прави под 1 лев подпомагане. Това е срамота. Това искам да кажа на тези костюмари от Брюксел. И по-добре тая помощ да се я вземат обратно и да не се подиграват и да не се гаврят с българското земеделие. Може би не сте информирани, но 109 милиона много добре. Евро е помощта, която Европейската комисия отпусна на България и през Държавен фонд земеделие тя е одобрена. Така, тази помощ, за която коментирате, тя няма нищо общо с помощта, която от кризисния резерв. Но не която ви харесва и тази помощ, така ли? Не е въпроса за сумата. Аз ви казвам, че ние не искаме пари. Ние искаме да работим в България. Не съм излезнал да искам пари в момента днес. Бъркате се, госпожа. Далеч сме от тези искания. Искаме този регламент да не се продължава, за да можем ние нормално да можем да работим, да произвеждаме, да храним нашите семейства, да можем да изплащаме заплатите на работниците си, да изплащаме нашите ренти на нашите арендодатели, които са около 1 милион. И те също да получават достойно възнаграждение, както и ние. Причината за протеста е вноса на зърно от Украина. А защо вашето зърно е в складовете? Защото няма купувачи. Един път няма купувачи, втори път дъмпинговите цени, наложени от украинското зърно. Че влиза на много ниски цени. Купувахме тор миналата година на високи цени. И когато дойде време да си продаваме продукцията, цените се сринаха главоломно. Добре, а как се отнасяте към упреците, че вие сте най-богатите хора в страната? Да, изкарали сте си парите. Така. Но продължавате да искате повече. Как сме си ги изкарали? Като седим ли или като работим? Да, питам ви за това, как се отнасяте? Значи, за да ги изкараме, ние работим. Ние работим и тия пари ги изкараме с труд. Така. Кой го говори това нещо, че ние изкарваме много пари? Как много пари? При рента на земята в нашия район до 150 лева,
Така, не се купи. Така е, точно така е. Някой може ли да го отрича това нещо? Ние мога да го докажем и с документи. Кой район е това с 150 лева? Тутракан там, в този район. Ние оттам идваме, да. И ставате 150 на декар? Еми от 100 до 150, защото има конкуренция. Значи ако аз не дам, колегата ще даде, аз ще дам 80, той ще даде 120, 130 и ще ми вземе земята. Да. Значи аз трябва да дам тия пари. И ги давам и тия пари. Дават се и тор 2000 лева. Когато принудиха да я купим тая тор, защото казаха така, или няма да има тор, когато ще ви трябва, или при тая скъпа газ, торта ще стане на 3000 лева тона. И ние всички юруш да си купим тор, когато всички земеделци, ядри и по-дребни си накупихме тая тор, мина годината и сега торта е по 1000 лева. 900, 950 хиляда лева. Бяхме принудени да я купим тая тор. И рентите такива и къде ни печалбата на нас? Те, дето стоят по барчета и така в градовете и казват, те земеделци си станаха милионери, станали сме милионери с труда си. А вие откъде сте? От Пловдивско. И какво се занимавате? Животновътство и зърнопроизводство имаме. И стига с това деление на отрасли. Всички отрасли заедно. Нито животновътството, нито земеделието в момента просперират. Имаме нужда от подкрепа и обединение, за да се получат нещата. А вие също ли? Много правилно. Бях животно до миналата година. А защо се отказахте? Как да работя? Няма си казва? Вече. Борис Къцов се казва. Борис Къцов. Да. Какво гледахте? Имах млечни крави, дойни, ферма създавана 40 години. И съм предварител, продам всичко. Защо? Мисля, 65 стинки са на млекото, как се живе? Да, ама сиренето е доста по-скъпо. Ама сиренето е скъпо в магазина. Е, там вече е друга политиката, не е наша. Къде стават? Без пари. Къде става това изкривяване? Обяснете ми вие къде става това изкривяване. Значи с всяка една продукция, както и миналото и на солиото. Защо олиото стана толкова скъпо? Изкупиха слънчоглед на 65 стотинки. Олиото стана 6 лева. После някакви дъмпинги цени, сега внос от Украина. Какво правим? Помагаме на украинците, понеже ние сме много добре. Безмитен внос и истории. За какво се правят тези неща? Значи вие имате 3 деца и нямате пари, и аз ви казвам, оставете вашите деца да умират, дайте вашите пари на мен. Така прави момента България с нейните деца и хората. Същата работа. Това е пълна глупост. Никаква логика. Проблема е в Европа. Европа не дава курбан заради Украина. За да може украинската стока да залива пазарите. Европа се измива ръцете и казва, ние мога да жертваме българските, румънските, полските фермери. Нас не ни интересува за тях. Между Брюксел и Киев разстоянието е доста далеч и на никой не му пука какво се случва. Имам чувството, че Украина стана основния враг на земеделците. Абсолютно, на 100% е така, да. Колкото и да е жалко, това е факт. Ама не е правилно това, че Украина е виновна. Виновни сме ние, управниците, всички, които ръководят България, Европейския съюз. Не е виновна Украина. Крайна сметка не сме пък най-потърпевшите тук, близките до крайна страна.